Здравейте! В това видео ще ви покажа как да използвате най-обикновен лак за ногти, за да сътворите ето тези нестандартни дизайни. Необходими ще ви бъдат само няколко неща. Пластмасов съд, в който да сипете водата, няколко различни цвята лак за ногти, клечки за уши, диксо, ножица и също така избрания от ваш предмет, който искате да декорирате. Започваме, като внимателно наслояваме цветовете един върху друг. Взимаме клечка за зъби и започваме да моделираме, като е най-добре да започнем от центъра. Трябва да работите бързо, тъй като лакът ще започне да се втвърдява във водата. След като сте готови с дизайна и сте доволни как изглежда той, взимате вашият предмет. Аз започвам с най-обикновена бяла чаша за кафе. Потапям я във водата и завъртам, за да може целият лак да полепне по нея. След като е готова, изсипвам водата и изчаквам да изсъхне. А ето така изглежда и моята чаша. Следващия предмет, който избрах да декорирам, е картонена кутия. Тук съм избрала да залепя тиксо на няколко места, за да стане дизайна още по-интересен. По същия начин, както с чашата, капвам внимателно лак във водата, но този път избирам да смеся няколко различни цвята. След като съм готова, потапям кутията във водата, но не напълно, и може да видите как целият лак полепва по нея. Отлепям тиксото и моята нова кутия е готова. Тук отново наслоявам цветовете един срещу друг и използвам клечка за зъби, за да моделирам. Потапям дъното на чашата във водата и оставям лака да се събере около стените й. С клечка за уши внимателно събирам останалата част от лака, която не искам да използвам. И готово! Вече имам втора цветна чаша. Последната декорация, която ще правя, е картина, затова използвам повече лак и искам да е навсякъде из кутията. Потапям внимателно картончето и не го оставям да потъне. И готово! Вече имам и картина. Оставя само да я сложа в рамка.
Много ви благодаря, че гледахте и се надявам да съм ви вдъхновила и вие да направите свой дизайн с лак за ногти.